Хора, днес ще играем Let's Take That Chapter 1, но преди това имате 5 секунди да штракнете лайк бутона и да се абонирате за канала с камбанката. 5, 4, 3, 2, 1, край! Да започваме. Между другото, помните ли миналото видео, което анбоксвахме PlayStation? От него игра. Защото не съм... Сега ще играем Chapter Room. Създаваме... Leaf. Хора, трябва да сме сами. Ще create на лоби, на което Book 2. Сега ще играем Book 1. Но хора, нещо не му се оправя в тази игра. Чакайте да пробваме пак. Добре, няма да играем нито Chapter 2, нито Chapter 3. В друго видео ще играем Chapter 2 и ако умрем. Normal или Nightmare. 10 пъти по-трудно. Много съм страхлив, така че ще играем това. Оправихме се! Ето виждате, сами сме, няма никого в колата. Сега това е бащата, да си помислите, че това е някакъв, който френд с мен. Сега трябва да съберем клуб. Първи. Ето тук има обектив, който трябва да го слушаме. Не се вижда целия на вашите екрани, но аз го виждам целия. Откъде имам толкова бързо акаунт? Докато не снимах, аз направих акаунта, затова не нямаше толкова много време. Правих акаунт на PlayStation, тук Roblox. Абе хора, много трудна работа да си такъв геймър, влогър, много трудно. Много неща трябва да правиш, за да станете геймър. И имате, да сега го казвам, защото забравих да го кажа. Абонирайте се за канала с камбанката, коментирайте какво искате да е другото видео. И се абонирайте за канала още един път и штракнете лайк бутона, даже го разцепете. Сега трябва да направим на мен нудли и на бащата нудли. Сега ще играем Онче-бонче. Онче-бонче, щупено пиронче, риба, тука, махай се от тука. Първо на бащата ще бъдат нудлите. Защо седнах? Много бавно. Добре, сега трябва да седна до бащата. Трябва да си изям. Трябва да рефлене дженератор, ето тук са бутилките. И само да съобща, ако умра, видеото свърши. Как се телепортирате тук? Как се телепортирате? Мале, майко мила. Хора, някой път ще кажа в шортс едно приложение, Recorded се казва. Няма да ви разказвам много за него, а в шорта ще разберете. Той ще е на Original Sound. Няма да му слагам песничка, така или иначе. Сега трябва да гледаме телевизия до 10 часа или бащата ще стане агресивен. И ще трябва да... Трябва да идем по това. Но първо един туториал, който е много лесен. Гасим
всички лампи из цялата къща. Използваме си стамината да сме по-бързи и гасим лампите из цялата къща, за да може да ви покажа какъв е туториала, който е банята и това няма да се види. Няма да се види коридора и банята, така или иначе не коридора и банята, коридора е много важен. Няма да ви трябва гаража. Трябва да гледам ТВ. Сега първо светкаме лампите, докато сме сведерчи. Сега отиваме ето тук. Това е меседж от FBI. Тук се намира, ще ви превеждам, тук се намира един човек, който само шука от това и FBI не е успял да го намери и така се фон, това означава, че не се знае кой е мъжа. Енкъл the man on the porch. Той чука по вратите, а Вол той контактира, очака да му така и мистерията да е отключена. Трябва да се shutting down now TV station. Open the door and check your dad. Отворете вратата и проверите баща. Сега трябва да ходим с това догоре и трябва да видим по камерите. Оле! Тука, сега. О, да спим! Не, отиваме тука. Хора, искате ли преди да отидем в час 2 да разгледаме час 2? Който иска да сложи лайк. Браво бе хора, бе. Сега ще видим после час 2 като минем тази. Survive the night. Тука? Туториала. О, в гадост. Готово. Сега се наливаме вода. Да пием. Бащата защо гледам да си накрая? Сега пържим нудли и трябва да оцелем до... Хора, това не е добре. Сега финтираме бащата с спринт. Бързо. Сега чакаме малко. Даваме. Мале, тук пише чекин, това означава проверява. Айде, стига с това гол. Решил да генерите. Трябва да тичаме. Drinking глас, първо да пием вода. Пихме. Трябва да ядеме. Гледай го, още 1 часа нема, братко. Още 1 часа нема. Стана вече. Хора, забравя да ви покажа нещо от туториала. Много съжалявам. Не. Финтираме го. Бързо. Тише. Ето, на второто пак пише чекинг, братко.
Ако пише на третото проверяване чекинг, аз ще се гръмна. Хора, ще гръмна. Това долу, бялото се нарича Hunger. Energy, не Hunger, ето го Hunger над него. Energy се казва. И за да си го заредим, няма да чакаме да си го заредим. Направо отиваме долу. Не, аз почнах да твича. О, фък, братко, защо? Ще умра от вода. Трябва да сме бързи. Добре, че отдалеч също може. Давай, изчезни от тук, изчезни. Хора, той може да ме хване. Сега трябва да пия вода. Не, ще я запазя за после. Долу ще пия. Не. Изпиша. Добре. Сега ще за такова ме дженерейтора. Сега отиваме да дадем. О, не! О, не! Хора, знаете, че аз съм новобранец в YouTube и ще качвам по 2 видеа всеки петък. 2 видеа. Така че отидете да гледате следващото, което ще бъде за... След това отидете да гледате другото, което ще бъде за там, ще видите. Хора, там изобщо може ли да минем през бащата и какво ще се случи? Хора, това беше днешното видео за сега. Коментирайте какви да са другите следващите видеа и лайкнете, абонирайте и чао!